Нека станем всички на крака, нека вдигнем високо горе ръцете в ритъма на тази празнична мелодия и разбира се, с много силни и с много бурни аплодисменти, нека да приветстваме младото семейство и техните клубове тук при нас. По-силни, по-бурни аплодисменти, не се чувате? Силни, много аплодисменти. Благодаря, уважаеми гости, за аплодисментите. Страхотна публика сте, разбира се. Страхотни са аплодисменти по срещата на младоженците. Това означава само две неща днес, че много ще пиеме и много ще се веселиме. Точно така, уважаеми младоженци, стъпвайте на бялото платно. За вас сме го приготвили. Куме, мини от страната на булката. Комички, те мини от страната на младоженеца. Хванете ги под ръчичка, да не ви да вземат да се върнат обратно. И без това доста дълго време ви чакахме. Аз, уважаеми младоженци, от мястото, където съм застанал от тази трибуна, от името на всички ваши близки, познати и роднини, искам да ви пожелая много здраве, много щастие, много късмет, много любов, верни приятели, такива, които сме събрали днес, вечно подкрепящи, обичащи ви родители и 1 милион мечти. На добър час и нека Бог да ви пази. Благодаря ви още веднъж за аплодисментите, уважаеми гости. Нека следваме старата българска традиция. Тук при мен съм поканен дете, майки, тъщата и свекървата. Тъщата държи сватбената погача, свекървата чупи малки залчета от тях, посреща на младоженците с зала и капка мед. Нека свекървата първите залци нека бъдат потопени в мед. Ами, уважаеми гости, с огромно удоволствие ще наблюдаваме какъв ще бъде изборът на свекървата, на който ще даде първото залче. Искам да помоля всички по-любопитни от мен. Елате по-близо от нас сега, нека да видим какъв ще бъде изборът на свекървата. Тези, които не можаха да видят, уважаеми гости, свекървата извърна младоженеца, макар че всички знаем кой зъбения днес, що ме застанал тук пред нас на бялото платно. Искам да чуя едни силни бурни аплодисменти за младоженеца, наистина ги заслужава. А нека като има за младоженците, нека да има и за кумовете. Малко дамско залче за комата, да превръща по-бързо и по-голямо залче, по-пино, по-рукавено в мед за човека с много тежките задължения днес, именно за кума, да му след това по-сладка ракийката и по-често да вдига на здравици. Кума, без оговорки искам да те помоля. И освен в живота, сладки мигове, има и солени моменти, искам да помоля свекървата, нека и по-едно залче със сол да дадем на младоженците. Свекървата обеща да лъже само поведнъж, уважаеми гости. Кума, ти женен ли си? От колко време си женен? Няколко години. 10 има ли? Още малко. Демек човек със законна практика от миналото хилядолетие. Аз мисля свекървата, че за кума и за кумата няма нужда от солта. Те са опитали солта на живота, разбира се. Нека, уважаеми гости, да благодарим и с бурни аплодисменти, да изпратиме двете майки за това мило и прекъсно посрещане в техните места, разбира се. Защото всички нас сме приготвили една бутилка шампанско. Всеки момент очакваме да пукне бутилката за шампанско. По-напръще, колеги, колко да го питат младоженците, куме, за марката на виното, ние робетите домакини от ресторант Диана 3 гарантираме. След това ти ще кажеш сладко ли е или е горчиво. Шампанското се пие до дъно. Пиете бързо и обръщате чашките надолу. Чакайте, не бързите, не съм казал всичко. Колкото капки на бялото платно, толкова проблеми от тук нататък. И още нещо. Който втори си изпие шампанското, той ще носи парите в къщи. А който първи си изпие шампанското, той ще ги изнася. С вашите аплодисменти, драги гости, драги приятели, нека най-вече да го оставим. Пийте бързо на здраве и добре дошли! Лично първо аз искам да благодаря на кума и на кумата, че те също участваха в това съревнование, макар че не бях ги молил. Куме, ще ти благодаря си кумата малко по-късно.
Лично аз, уважаеми гости, видях, че младоженците и двамата по едно и също време си изпиха шампанското. Не мога да преценя кой първи си изпива шампанското от тях двамата. Затова мисля, че разпределението на парите ще го оставим за малко по-късен етап от сватбата. По-късно, когато чухме голямата сватба на Погача, тогава ще видим кой ще носи парите и кой ще ги изнася. Куме, кажи сега на всички гости, какво вино ти дадоха на тебе? Горчиво! Горчиво! Аз съм чувал, куме, и съм виждал, че горчиво вино се послажда с една много дълга, много страстна и много продължителна целувка. Но при това искам да помоля всички малки дечица, понеже виждам, че има много дечица на сватбата, които са тук, нека да си затворят очичките и да не гледат това, което ще направят младоженците. Защото това, уважаеми гости, което ще направят младоженците, го дават по едни много интересни, научно-популярни филми, след 12 часа, след полунощ. Лично аз ги препоръчвам, с нощи ги гледах. Шегувам се. Ами, уважаеми гости, нека да извикаме горчиво за младоженците. 3, 4. Горчиво! Много слабо се вика. Там долу в дъното явно не ме чува никой. Къде са шапките в този момент? Явно приятелките на булката не са толкова ентусиазирани. Не можахме да чуваме горчивите възгласи както трябва. Ще направим втори опит тогава. Моля ви, уважаеми гости, все пак сме гости на младоженците на техния празник. Нека да извикаме горчиво силно. 3, 4. Явно малко се тия, както се казваше от самото начало. Аз мисля, че и